Здравейте, приятели! Аз съм Нели и днес ще се приготвим един бъркан тукманик или солен кекс. Започвам веднага, като ще се разбием 3 яйца. Добавяме олио 100 мл. Точните грамажи ще ви напиша, както винаги, под видеото. След това прясно мляко 240. Ще прибавим една супена лъжица захар, една чайна лъжичка сол. Продължаваме да бъркаме. Започваме да слагаме по малко брашно. Бак пулвер 8 грама. Разбъркваме. Добавяме отново малко брашно. И какво ще сложим? Малко пресен лук перца, около 30 грама. 60 грама нарязани маслинки. И ще сложим кашкавал 100 грама. Разбъркваме отново. И няма как да минем без нашето любимо сирене. 150 грама сирене. И разбъркваме отново. Добре. Вижте какво тесто се получава. Разбъркваме го добре. Вие, ако искате, може да го разбъркате и с миксер. Аз го приготвих с бърках на ръка. Ето такова. След това ще го изпечем в моята любима форма за кекс. Но може да се приготви и солен кекс или още бъркан тукманик. Какво ще направим? Ще си намажем формата много добре с масло. Трябва да бъде намазано добре. Бъркан тукманик може да видите в моя канал. Съм приготвила и други, като съм ги пекла в други форми. Намазваме добре формата и ще изсипим сместа в формата. Получава се много вкусен и красив. Ето как се получава. Може да отаряте формата ето по този начин. Включила съм фурната да загрява на 180 градуса и ще печем до готовност. Обикновено около 40 минутки. Ще се видим след малко. Готов е и вижте какъв е красив. Това е резултата, приятели. Вижте колко хубаво се получава. Красив, вкусен. След малко ще го нарежа, защото още е много топъл. Това е една прекрасна идея. Пробвайте и ми пишете дали ви харесва. Отвън е хрупкав, вътре е мекичък.
Просто е с късотия. Ще е много топъл. Мекичък. Това е, приятели, ако ви харесва рецептата, направете го. Получава се наистина много вкусен, хрупкав, мекичък отвътре. Продуктите по желание може да замените, някой продукт да не сложите или да сложите нещо друго по вкус. Това е от мен за днес. Ако не сте се абонирали, абонирайте се за моя канал. И натиснете камбанката, за да получавате известия за следващите ми видеа. Благодаря ви и до следващата ми рецепта. Чао!